Основният резултат от проекта вероятно ще бъде това, че ще създадем дефиниция на това какво са глобалните медии. Няма сега да ви запознавам с дефиницията, не че тя е толкова голяма. Ще кажа само, че в последната си част тя твърди, че глобалните медии се характеризират с това, че едновременно развиват разширено чувство за глобална солидарност, т.е. действат като агенти на хомогенизацията. Втория аспект е подсилването на съществуващите различия, т.е. едновременно с хомогенизиращото действие тези телевизии действат като агенти на хетерогенността. И това намира своето доказателство в резултатите, които ние сме получили, а именно, че в 4-те седмици, когато правим опит да определим важността на събитието, което е попаднало в новините, то винаги преобладаващия извод е, че е за отделна държава. Да припомня кои са 11-те телевизии. Те бяха избрани след доста щателно обмислене и представят Африка, Азия, Европа, Северна и Южна Америка. И по азбучен ред те са А24 медия, която е африканска медия. Африка Independent TV, ето е това, е втората африканска, Al Jazeera English. Междувременно, през август тази година, вероятно знаете, тръгна Al Jazeera Америка. BBC World, разбира се, CNN International, CCTV, или това е China Central TV, Euronews, France 24, Press TV, Russia Today или RT и Телесур. Към глобалността на глобалните медии допринася нашия опит да видим призмата, през която се представят събитията в новините. И навсякъде трябва да се има предвид, че ние сме, разбира се, сме запазили възможността никоя от позициите, които сме предвидели, да не доминира. И това е много съществена част, която е от една пета до над една трета от новините. Не представят никаква перспектива, нито през очите на най-слабо развитите държави, нито през очите на свръхсилата. Има едно проучване от 1995 година за целия свят, което е правено от американски изследователи. И спрямо него, нашето проучване, което е следващото, поне доколкото на мен е известно толкова мащабно, внася някакви промени. В проучването от 1995 година Съединените американски щати бяха безспорният и единствен доминиращ персонаж на международната сцена. Сега има промени. Разбира се, промените са много интересни и не мога да ви засипя с всичките числа в момента, но ако гледаме на Европейския съюз като е на едно цяло, той доминира във всичките седмици. Когато обаче разглеждаме държавите от Европейския съюз по-отделно, то се забелязват две особено интересни според мен неща. Едното е изключително голямото участие на Великобритания в всички световни събития. И второто, което на мен ми направи много голямо и интересно впечатление, е това, че Германия не е солов играч. Германия никъде не се... Тя се появява в някакви минимални между 11 и 23 участия, като индивидуално място на случване на събитията. Една държава, която е с толкова голямо влияние в света или поне на европейския континент, виждаме какво така прибрано поведение има. Едно от нещата, които засякохме в резултатите, че писмените документи, реалната информация е всъщност доста малък процент от
от източниците, с които боравят международните телевизии. Те боравят главно с официални изказвания и по този начин получават информацията. За да изясним въпроса с източниците, аз ще започна малко по-далеч с това, че за да има диалог, нали, тъй като нашия проект е с такова заглавие, този въпрос е основния, който изследва, много важен фактор е аудиторията на телевизиите с международен обхват. И на първо място трябва да отговорим на въпроса, интересуват ли се изобщо хората от международни и чуждестранни новини. Друго изследване на аудиторията на BBC от края на 2010 година, публикувано съвсем наскоро в един доклад на Института на Reuters за изследване на журналистиката, показва, че 68% от анкетираните следят сравнително добре или във висока степен новините от страната, което е характерно, и аудиторията се интересува предимно от вътрешната политика, но 51% от хората твърдят, че следят международните новини сравнително добре или задълбочено. Тоест интерес към тази тематика всъщност има. Въпросът е дали тя се представя по такъв начин, че този интерес да бъде стимулиран и развит. Защо анализираме личностите? Те са преди всичко създатели на политика, те са сред актьорите на сцената на международните отношения, и по тази причина създателите на политика стават и създатели на новини. А физическите лица, в това число държавни ръководители, политици, експерти, популярни личности и обикновени хора, за които също стана дума, са предмет на значителен интерес от страна на медиите. И погледът към личностите в новините на анализираните медии дава допълнителна информация за тяхната диалогичност, като отговаря на въпросите кого споменават и евентуално кого подминават и дали се фокусират върху едни и същи хора. Както доцент Некова вече спомена, преобладаващата част от новините на анализираните телевизии включват коментари и изказвания. И преките участници в събитията са тези, които най-често са цитирани. И водещи по този показател, между другото, са А24, Телесури, CCTV, където над 68-70% от новините включват поне един коментар на участник в събитие. Експертите са в общи линии с ограничено присъствие и са относително добре застъпени единствено в новините на France 24. Там 18% от текстовете имат коментар на независим експерт. И относително малко медии си позволяват коментари от автора на текста или кореспондент на медията. Водещ по този показател е Euronews с 11%. Бях си отбелязала, че искам да ви кажа, че от моя гледна точка в самото целепоставяне на това изследване има нещо много интересно. Изследователите казват, че те изучават поведението на избраните глобални телевизии, които говорят телевизиите заедно с контекста, в който те пребивават. Тоест някакси изследователите са се ориентирали към това да ни представят тези телевизии някакси като символични личности, една от визиите за медиите по принцип, и да не пренебрегват, да ни игнорират нещо, което при такъв тип медия е важно, че те са и марки, освен всичко друго. Тоест, тая втора страна на медията, в случая те по никакъв начин не я загърбват. С какво се появява България? Още в първата седмица няма България. Във втората, през ноември миналата година, в Euronews се съобщава на 7 ноември за откритието на нашите археолози под заглавието къде е най-стария град в Европа. Двеминутно видео, много добре е направено, прекрасно представене. На 11 ноември имаме в Al Jazeera English и в BBC по един и същи повод открито българско съкровище, това е заглавието. В самите текстове ясно се говори, че става дума за тракийското съкровище до Свещари, което беше открито. И има една много интересна разлика. Al Jazeera English ни посвещава минута и 20 секунди видео, докато BBC 59 секунди.
Разбира се, BBC от гледна точка на своята политика вкарва България и Румъния в международния поток. Защото в един и същи ден в BBC имаме втори текст. И вторият текст е Великобритания няма да продължи съкращенията над ограниченията за миграцията от България и Румъния. Интересното събиране на Прес ТВ и Телесюр по една информация. И това е, можем, по линия на солидарност с огнетените, неправданите, почти идентичен текст, посветен на втората жертва на самоподпалвания на Пламен Горанов в Варна. На 8 март тази година в BBC се появява един текст, който засяга една много голяма българска чувствителност през последните години и който е заглавен България съжалява, че не е успяла да спаси хиляди от евреите си по време на Втората световна война. Става дума за тези 11343 души от Гърция и бивша Югославия. Устойчивият елемент на образа на България изключително много ме заинтригува. Повечето колеги знаят, че аз по чисто стечение на обстоятелствата бях в Великобритания 2005 година, когато почина папа Йоан Павел II. И тогава покрай големите писания около него се появи, разбира се, българското участие в опита му за убийството на папата. Сега имаме нещо подобно. CNN публикува на 17 април тази година един текст. Федералните казват, това му е заглавието, човека от Мисисипи е арестуван заради заплаха с рицин. И тук виждаме втората част, много голям текст, над 1000 думи значително. По правилата на обърнатата пирамида, в края се появява предисторията. И предисторията пише какво е рицина. Не знаете, имате едно растение, от което се добива. То е доста разпространено в България. И в следващия пасаж казва, рицинът беше използван в убийството през 1978 година на българския дисидент Георги Марков. Папата Георги Марков и третото, което се прибава, нелегална продажба на оръжие. На такива. И разбира се, Шарапова дава възможност Григор Димитров да се появи в световните новини и покрай него името на България. Така че този поглед, макар и толкова оскъден, дори само тези 10 текста дават голяма възможност за разсъждение.